Ако и вие искате такава коса, гледайте това видео до край, за да разберете как да постигнете този ефект. Днес ще изпробвам продуктът на Bitechniq за стъклена коса от Arlen BG. Ще ви покажа как се използва стъпка по стъпка. На измита коса, добре подсушена, се нанася спреят от 20-30 см разстояние. Косата се разделя на сектори, за да се нанесе по-добре и по-равномерно и се разрезва, за да се нанесе добре продуктът по дължините. След това се продължава с следващата стъпка, която е подсушаване на косата. Аз моята я подсуших с Dyson, с приставката, която е четка за коса. Както виждате, отново косата се разделя на сектори и се постига невероятен ефект. Лъскава, плътна, красива коса. Благодаря, Арлен!